Какво става, бе, Роска? Кога ще пускаш нов компилейшън? От колко време те чакам ти да пуснеш нов компилейшън? Оставя чат. Стабилен чат. Да, кученцето. Какво искаш, олигофрен? Какво искаш? Обясни ми! Пак ли ще ми се правиш да наебам в шити? Рио, да ми яде лево тумадо. Рек. А ти, Рио, Буна, що ли ми лижеш лево тумадо? Рек! Бате, аз, когато съм стримвал в Twitch, вие сте били още детствени. Когато съм стримвал в Twitch, вие сте били още на баща си лево тумадо, блуждаещи, малки, бели, микроскопични, слузисти, гадни, шибани, сперматозоиди. Това беше гадно, дюде. Не тук! Сте пръкнали да живеете, бе! Дишате един и същи въздух и го хабите! Пълнете се направо от поста и приключвайте! Една компютърна игра не може да се играе нормално! Ева майка му деба и Майнкрафта, че същи не можете едно купче да ударите там! Кой не мога да ги разбера, пръкнали са! Не мога да говорят български, дето ми фрешника нямат! Разбираш? Поне свирки направите можете ли? Браво, че ми пистара, пета игра и вече се изнерви. Как да не ги подкарам? Само да сте мръднали сега от позиция, тема подкарам. Те въртават като пидерат с градинка, ще обикалям писта, не мога да разбера къде са хората. Да ви се не види, ламерският цез да ви се не види. Как пидерат с градинка обикалям пистата. Поправя, брат, вижи ги. Чакат го да се върне и да види това на екрана си. То защо е по-вдясно, ще падне неговия, бе, брат. Виж кои са просто. Снимайте го това чат. Интересен начин да загубиш 13-0. It's okay. Така. Тихо, че го притесняваш. Хареса ми. Така. Невероятен, изключителен. Моля ви се, клипнете го. Този плей беше просто веднъж. Моля, умрели ти в... Моля ви се, какъв талант е generational. С глава. Ясно ли? Набиете го, миде. Изнася го, ако му бъде. Бог, база, играйте. Давайте да бъде, браво. Тунел има се, майка му стара, бе, брат. Трябва да дълго сигурно набил. Бе малко. Браво, и другия е там. Дай, шотвай. Браво, Ютрекса, верно е по-добър от много хора, факт е так. Да ми са падни по-гадно, бе, брат. MP9 Nexus, о май гад. Добре, аре, ето Глок, Valorant Глока. Примерно. Или Prince 3 AWP. И сега, дами и господа, Doppler. Skeleton Knife, Doppler, Factory News, Stat Track, Mat Track. Да, бе, да! Няма как да стане! Ти лут ли си? Не е пред стрима! Yes! Аре, бе, лут! Подропваш. Какво правиш, биче? Слушаме ли са пак, бе? Какво искаш, бе? Олигофрен! Какво искаш? Обясни ми! Казах с 300 пинца! Още нещо искаш да ти кажа! Пак ти го опака! Пак ли ще ми се правиш да наебам в шити? Ебах те в аутиста си, разбираш?
Аз такой прикам, да е на силата! Бах ти ма умника, брат! Още от не сме почнали, почваш да ми лазиш по небите, разеш. Но, мадере, моля. Гледай къв дем, че ми прави код, що ми прави такъв дем, че тая кола? Наистина наивно, така го бико. Защото днеска си бих чекия при стрима. Ма то нямаше как, защото аз си легнах в 5, 9 стана, защото много ми се... Някъде към 9 се буди, защото много ми се пикаеше. И... полусънен си мачках чурито, да мога да го надървя, за да ми се отпикая, за да мога да заспа, да не ставам, да не се разсъмвам. И така 2-3 пъти имах някакво брутално чувство, все едно някой друг ми пипа чурито. И беше много приятно. Обаче накрая пак не можах да спра пикоча, трябваше да стана да се изпикая. Обаче пък преди това си бях набил половин чекия. Така че като станах, трябваше да си довърша чекият в 2 часа. То ми изми колата, бе! Значи ти искам да е ефекта. А? Симетричка. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Един апартамент и 9 капа нещо. Колко нашето урно си обуди? Това е екип ракета, гледай се какво стана. Тихо малко. Един гледа в земята, другия гледа цвета. Залагаме ли днес? Влизай, залагай, брат. Оглека ли залага, виж го. Мале. Боже господи. Един банан. Плащам. Не. Сити единия. Едно в 2 си. Се е жив само сега, комплекс. Не хитнах. На 50 е комплекс. Боже господи. Я гледай как го кликва, бе. Значи фърля мишката. Още ме намира, бе, брат, не мога да бегам повече. Човек, остави ме на мира. Добре, дошъл в клуба. Бе, остави ме на мира, бе, за какво трябва да се ебаваш с мен си? Кой не умря? Еби му, майката, направо се блъсна в бюрото, бе. Значи ти няма жена, ти имаш гадже. Друго е гадже едно, друго е вече годиница, под хората се сгодят, друго е вече жена, както аз, нали, да спочиш. Не, аз така формално го казвам, смисъл. То виж какво пише. Защо ти имат фетиши брат, сестра? Глупости. Сте, брадър! Това беше гадно. Така. Еми да. Гелето седи и цъка с дъртия. Гелето и... Шорт двама. Шорт. О, Англе. Чекай, по-бойно, бе. Лонг. Разходя, чакайте малко вече. Много просто. 20 шибани живота, брат. Континю.
Продължаваме, докато не го превъртим. Госпожо. Госпожо. Госпожо, казах да не се обаждат. Много ви моля. Чакай само малко с вас да поговорим. Че дръпне шалтера в банята, като избием предните два млечни зъба. Чакай само. Той е ломнат. Абе не може се запра! Абе не може се запра! Какво правиш, бе? Ти си наркоман, бе, брат! Майко! Брат, какво правиш, бе? Ти си наркоман, тръгна да бягаш! Тръгна да бягаш! Изкара ли те? Не знам защо. Не. И сега ще жертвоприношението! Жертвоприношението! Бегай, пусни. Минавай, ще има подката, мана! Чай смък начало. Не, стига, бе! Абе, момчета, що не минавате по-бързо, бе? Майка ми ще ба, Брат, моля те, ця работа ни в тази кола, брат. Абе, досад ма, бе! Човека, досад ма, бе! Какво мина толкова сбавно? Ай, малко се раздвижат, бе! Пак, чул ли го френите? Кой са, брат? Какво се успокоя, бе? Моля те, бе, брат. Ядосан съм! Брат, няма да тръгна. Разбираш ли? Ядосан съм. Искам малко се...